контрола нормално. Нали съм доволен от матча. Контролите нали съм доволен. Доволен съм. Чакате ли още нови попълнения в ЦСКА? Не. Има ли оферти за основните футболисти, като Бандалос? Джони, добре, айде. Доволен ли сте от новите? Ами доволен съм. Срещате. Доволен съм, да. Изпадна, че още е рано да дадам оценки. За всеки, който де. Ситуацията с българска армия как е? Постоянно се говори, че имате проблеми с найема и с... Какъв найем, бе? Въобще. Какво става? Как?